Здравейте, сладури и сладуранки и още куп такива. Тази седмица съм ви подготвила много красота, много випове и тъпи вицове, както обикновено. Така че не пропускайте следващите минути на една сладка блондинка. Започваме с светски обзор през изминалите дни. Започваме с една новина за хонорарите на популярните изпълнителки у нас. Оказва се, че Галена и Преслава вече не са сами с едни от най-високите хонорари за участие. Към тях се присъединява и Емануела, която плътно ги следва със своите 12 000 лева. Доскоро фолкаджийките взимаха скромната сума от 10 000, но заради инфлацията и те вдигнаха цената с по още 2 бона. Като сме на тема Емануела, не можем да пропуснем и бившият и любим Мартин Елвиса, който изпадна в откровения при интервюто си с Мондио. Ергенът сподели пред зрителите интересни неща за връзката си с известната си бивша приятелка. Смело мога да кажа, че е така. Най-гадните и гнусни неща за мен се казаха точно от Емануела. Че съм бил с параноидна шизофрения, че съм педофил, че съм комарджия и алкохолик, че съм, много неща. Но не й се сърдя реално, защото отлично знам причината защо го прави. Тя е наранена и това е защитата и реакция от края на отношенията ми, призна Мартин, който на практика заяви, че той я е зарязал. Светските раздели продължават с една, може би, очаквана такава. Тази на Благой Георгиев и дъщерята на Ванко 1, Ивана. Връзката им беше много силна и постоянна, но само за 4 месеца. Младото момиче явно се е усетила, че Благо или ще иска дете, или сватба. Шегувам се. И просто си е тръгнала. Малко след Нова година брюнетката му е била шута, но причините за сега Джиза се отказва да посочи. Да, истина е, но не желая да коментирам личният си живот. Разкри още Благо. Още една раздяла разтресе почитателите на спорта и музиката. Романтичната приказка на Гери Никол и кикбоксьора Стоян Копривленски свърши едва за 4 месеца, а общите им снимки, на които се целуваха страстно, са изтрити. Любовната искра между двамата пламнала на участие на яката допара в Амстердам. ММА-ците и биячи са слабост на Гери Никол, тъй като тя имаше връзка с млай тай боеца Даниел Илиев, който пък бе пръв приятел на Стоян. Следващата новина я създадох аз. За 6-та поредна година VIP наградите, които организирам, събраха светския елит и бизнес сектора в едно. Моите колеги Александър Молов и Златина Коцева дойдоха на събитието и достойно представиха медията ни, взимайки няколко любопитни интервюта от наградените звезди, за което много им благодаря. Как се чувствате тази вечер? Очаквате ли да бъдете награден? Πώς νιώθετε σήμερα, περιμένετε έκπληξη? Η αλήθεια είναι ότι είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μέρος αυτής της φανταστικής βραδιάς. И истината е, че се чувствам прекрасно тази вечер в тази атмосфера. Αγαπώ τη Βουλγαρία, αγαπώ το βουλγαρικό κοινό. Обичам много България, обичам много българската култура, хора. Чувствам се много добре сред свои хора. Не съм изкачал на подобен тип събития от адски много време. Не съм си подарявал времето и не съм стъпвал. Много уважавам организаторите и съм тук за да ги подкрепя. Не очаквам нищо. Очаквам да срещна приятни хора, с които да комуникирам. Аз иначе за какво съм тук, ако няма да получа награда? Да, очаквам. Хаштаг Ева, хаштаг Кифла! Искам да ви кажа нещо много готино. Истинската награда тук тази вечер, благодарение на организаторите в лицето на Айви, е този нетворкинг. Това, че може да се видим, да си кажем по няколко думи, така че изкафете се, всички сте благодарители. Благодаря много на всички хора тук тази вечер. За мен човек трябва да не се приема много на сериозно, да се забавлява. Това е най-важното в живота ми. И това го правя, когато се чувствам ценена, когато сещам любовта на хората и уважението. Това е така един момент, в който си казвам и се потупвам по рамото и си казвам,
Господи, благодаря ти, Анелия, браво, справи се и тази година. Тази награда е признание. През годините, които се правят, че работя успешно. Продължавам напред. Не знам дали е признание, по-скоро така да се чувстваш добре, че изобщо някой се сеща за теб, защото в този забързан свят всеки е центриран около себе си. Живота много ни направи егоцентрици и когато се случва някакво такова събитие, някакво приятно усещане. Най-горещото, най-обсъжданото светско събитие всъщност започваме сезона на партитата силно, шумно и бляскаво. Изключително щастлив съм и съм доволен от факта, че ние с Ива Атанасова събрахме най-коментираните, най-желаните звезди на София и атмосферата, абсолютно всичко е толкова звездно и толкова голям интерес. Добър вечер на всички колеги, добър вечер на всички наградени, да ви е честито. Добър вечер на всички медии, за много години желая здрава и успешна година и благодарим, че те има, защото от дълги години не сме събирани така. Не ми е толкова за наградата, но толкова е хубаво, че ни събираш. Всички е много забързан живота, всички много работим. Толкова е мило, че си ни събрала тук. Бъдете здрави, да се забавляваме. Желая успешна година на всички. Просто всяка година да го правиш. И то на още по-големи сцени ти го пожелавам да не го направиш това нещо. И да дадем път на младите. От година да не сме аз с Тораро Сезаратовци за година. Имаме и толкова други млади таланти, които вече трябва да им дадем път и на тях. Подкрепяйте млади талантливи хора, инвестирайте в тях, в проектите им, в музиката им, в видеята им, защото те имат нужда от тази подкрепа. Много ли сте? Excited, още така, вълнувани сме, да. Не една, а две награди. Как е? Много съм развълнуван. Това е голямо признание, все пак са първи награди за мен. Ще продължаваме да работим, да показваме нови неща за всички. Те първа, очаквайте много нови интересни проекти през тази година. Абсолютно заслужена според мен. Ние работиме с страст, работиме усърдно, сами виждате резултатите последната година на Ивка. Обещаваме това на пазара и за нас е чест да бъдем така едно пътеводно на българските инфлуенсъри в това как да представят продукта си по-добре и следователно брандовете да бъдат по-щастливи от резултатите. И да имат 100% успеваемост. Всъщност аз там не се преструвам и да играя роли, показвам себе си в ежедневие, тренировки, да рекламирам продукти, които обаче винаги са съобразени отново с моя начин на живот и никога не изневерявам на себе си. Може би за това имам и толкова последователи. Това ли всъщност рецептата да бъдеш добър инфлуенсър, да бъдеш себе си? Ами първото нещо, което трябва да направиш е да го искаш много силно, да отделяш необходимото време и желание и да бъдеш себе си без преструвки. Определено ти трябва солиден гръб, защото толкова много пренаситеност вече на това море. Трябва да имаш гръб и да имаш идеи, да имаш креативен мозък. Ние можем да го дадем и съм сигурна в нас. И страхотна опаковка. Страхотна опаковка е важно да има. Ние ти благодарим, че те гледаме. Как инфлуенсърстваш и как беше думата? Аз съм винаги от първото. Ти получи първата награда на днешните VIP Awards 2023, диетолог на годината. Стана ти без големи изненади. За теб обаче тази награда какво означава? За мен това е още по-голяма отговорност, защото всяка една награда ти дава още една голяма тежест, която да даваш много повече от себе си, да обичаш още повече професията, която правя. И наистина това го правя в любов и се надявам да дам още повече, защото за мен аз не съм стигнала още никъде. И това е съвсем началото за мен. Все още. И то всяка година ще бъде пак едно ново начало. Звучиш много вдъхновена, но какво те вдъхновява в твоята работа? Любовта към това, което правя, любовта на успеха, който успявам да правя при всеки един пациент. За мен е това много по-ценно от пари или каквото да е било друго. Но за мен човек трябва да прави това, което обича, да го прави от сърце, да е постоянен и да
Да не мисли за резултати, просто да се забавлява. Това е. Превъзбудена. Очаквам да гледам кои са тази годишните випаджи. А важни ли са такива награди за вашето усещане за фонд? Връщаме назад до годините, когато се правяха почти всяка година. И печелихме още като млади такива награди. Това е една голяма емоция и още повече стръв за повече работа и повече успех. Абсолютно. За всеки един мисля, че са важни. Това е признание, че си работил през годината, голяма мотивация и това те кара да продължаваш да работиш напред и да правиш нови интересни проекти, да надграждаш себе си, което е най-важно. Всичко, което правим, го правим с любов и с желание към тази професия и оценяваме вътрешните страхове на хората и вътрешните им желания да бъдат красиви и се стараем да постигнем това, което те искат и те желаят. Тъй като се намираме на VIP Awards, трябва да ви попитам, вие чувствате ли се VIP? Не. Това е панирана суетата да се чувстваш VIP. Няма нищо VIP в това да се чувстваш VIP. VIP е когато си VIP и не се правиш на VIP. Не се чувстваме. Просто правим това, което можем. Всички да са красиви. Това е цялата работа. Чувствам се въто от VIP-а, защото съм Венци. С какво VIP Awards се отличават от други такива събития и награждавания? Отличават се с качество, отличават се с престиж, с блясък и това е събитието, което с най-голям кеф заедно с Ива Танасова организирахме. 2-3 месеца не знаем къде сме, но пък получи се. My name is Jordan Sagapitos and I'm watching Breaking News 24/7. Yeah, great. Вече съм с едно прекрасно момиче, което аз много харесвам. Още от първи момент, който я видях в предаването Ергена. Това е Елин. Много ми е приятно, че дойдох при теб на тази фотосесия и ти си булка днес. Даже те хванах като булка. Да. Мен също ми е много приятно. Много се радвам, че дойдохте да ни посетите, да погледате и да поснимате. Много време си модел вече, доколкото знам. Горе-долу колко години минаха от първата ти изява? Може би 6 години. Да, бях на 18, когато започнах да снимам. Ти си била маничка от малка. Това е твоята ампула, така го усещаш? Да, точно така. Страхотно. Пък дразните това, че хората те знаят като Елин от Ергена. Смисъл, махна ли се това вече? Елин от Ергена или остана ли само Елин? Не е останало само Елин, за жалост. И аз много искам да се махне. Искам с нещо друго да съм популярна, не само с това нещо. Смятам, че с времето ще се отмия и това, но то винаги ще си бъде с мене. Аз много се радвам за това, че бях част от предаването. Това беше едно от най-интересните неща, които са ми се случвали в живота, така че няма как изведнъж да изчезне. А ти би ли се борила втори път за сърцето на един мъж с толкова много жени хиени около теб? Не би се опричинила за втори път, но пък беше много интересно преживяване. Добре да е, някои хора считат участието на дама в такъв формат за, как да ти кажа, като един вид отчаяние, че не можеш да си намериш някой в живота. Ние в това предаване повечето не сме отишли толкова за да си намериме някой в живота, отишли сме с някаква цел. Моята цел си беше това да бъда малко популярна, за да мога съответно да работя повече. Всяка една от нас имаше някаква цел и съответно това да изпиташ някаква емоция там беше като плюс. Поне аз така го разбирам, защото не съм сигурна дали в такава среда наистина можеш да намериш човека до себе си. Трудно според мен. Да. Кой е най-тъпият коментар, който си чувала след това предаване за себе си? То бяха толкова тъпи коментари. Всякакви коментари имаше. Че съм циганка, че имам конски зъби.
че съм проститутка, всякакви неща, че съм 500 лева на час. Дигнала си цената след предаването, за направо 500 лева на час, добре? Доста. Всякакви гадни неща. Естествено, имаше и много положителни неща, които чух за себе си. Смятам, че някакси за доста хора съм с положителен герой съм. Няма нещо отрицателно в това, което да съм направя вътре. Да, има и позитивни, има и негативни неща, но няма лоша реклама. Всеки го е казал това, така че няма проблем. Пишете каквото прецените. Кой ти е любимият момент в предаването? Нещо така, има ли любимо, което си запомнила там, освен караниците? За тях знаем всички. Караниците определено ми бяха любими. Любимите ми моменти с Евгений има много любим момент. Това беше в първата ни среща, когато ме изненада с една песен. Той тогава ме разплака и мисля, че абсолютно никой не ме е разплаквал от щастие. Той е единственият човек. Беше наистина много мило. Също така имах много хубави моменти с Валерия и Джия. Ние бяхме доста близки там. Много хубаво си изкарахме. Просто цялото изживяване е нещо, което ще запомня за винаги. Ти смяташ ли се за следващото поколение топ модели в България? Не мога да кажа, че се смятам за следващото поколение топ модели в България, но много се надявам някой ден наистина да съм от топ моделите тук. Аз смятам, че ти стрелна в такава посока. Поне виждам, че ти постоянно снимаш реклами, постоянно си в мой Инстаграм. Да. Излизаш на всяка втора снимка по едно време ми излизаше така. Аз се занимавам само с това. Да. Реално, само с това се издържам, така че съм на път и се надявам да бъде така един ден. Искаш да кажеш, че от мода може да се издържаш в България? Може. Ако имаш повече ангажименти, съответно имаш малко по-висок хонорар, можеш. Само от вас, наистина само от това се издържам. И също така след предаването започнах да имам ангажименти в Инстаграм като инфлуенсър, т.е. някакви продукти да рекламирам. Дали от това, че си инфлуенсър, не тръгва това нещо за проститутката? Защото имам чувство, че в България, като кажеш аз съм инфлуенсър и това автоматично ти слага надпис аз съм проститутка. Защо така приемат хората този вид професия в кавички, защото това вече е професия? То не е само за инфлуенсърите. Когато кажеш, че си моделка, то от едно време го има това, че каква моделка си, отваряш си краката. Въобще не е така. Наистина можеш да се издържаш от това нещо, стига да си намериш редовни хора, с които да работиш всеки месец. И за каквото да си говорим за всяка една хубава жена в България, която и се знае името по един или по друг начин, дали от предаване, дали от някакъв конкурс или нещо, или Инстаграм и си с повече последователи, без да си участвал в предаване, просто да си момиче, което излиза по тези места, на които излизат всички, в този кръг да си. Просто всичките знаят и всеки си мисли, ето е тая, защото е хубава, нали? И всичките сме с етикет проститутка или нещо такова. Платена. Ти имаш ли повече предложения така от мъже, интерес от мъже след участието в предаването? То винаги е имал някакъв интерес, обаче аз съм забелязала, примерно мъжете са ми казвали, че ги е страх да дойдат да си говорят с мен. Не знам точно какво излъчвам аз отстрани, но доста от тях са ми казали, мен ми е неудобно да дойдат да заговоря, защото си мисля, че няма да ми обърнеш внимание. Не е така, смисъл, аз винаги, ако някой не ми харесва или нямам интерес да говоря с него, ще си поговоря. Нямам проблем, няма да го изгоня. Да, точно така, тактично ще го отбия, но ще му обърна внимание. Но наистина, сякаш страх ги е се едно да дойде. Да ги е страх, защото си тренирала карате. Не знам, може. Каза, тази тук ще излезе с нея на среща и виж какво става. Не знам. Кажи за това карата, че ми стана интересно, между другото. Каратето от 5 годишна до 18 го тренирах засилено и ходех на много състезания. Почти всяка седмица имах състезания. Ходила съм и на много големи състезания, европейска шампионка съм. Доскоро, даже миналата година ходих на състезание. Ти пак си ходиш на карате? Да, но вече поспрях, защото просто когато тренираш едно нещо от толкова много време и то е в семейството, нали, не е да съм искала да ходя от мъничка и това да е била някаква моя страст. Това е част от моето семейство и винаги съм го правила, дори да има момент, в
който да не ми се е занимавал толкова, особено нали, като си тинейджър. И не ти се правят някакви неща, естествено. Искаш да излизаш с приятели напред-назад. На мен винаги ми се е налагало да ходя да тренирам, за което съм много благодарна, защото съм доста дисциплинирана благодарение на спорта. Ти виждаш ли се млада майка? Да, виждам се млада майка. Аз много бих искала да имам деца. Въпросът е, че да, трябва да намеря човека, с който с който си създам точно така семейство. Нали, няма да е след 1-2 години, но се надявам преди 30, сега съм на 24, поне на 28. Тоест ти не си го намерила още този човек? Мисля, че още не съм намерила този човек. Има време, ти си млада. Да, точно така, има време. Въпросът е, че аз наистина си търся сериозен човек, с който да гледаме в една посока и да искаме едно и също нещо. Ти смяташ ли, че трябва може да е по-голям от теб или по-млад? Как го усещаш? Аз никога не съм излизала с мъже, които са били на моята възраст, защото някакси винаги и моите приятелки са били по-големи от мен и начина ми на мислене е като на малко по-голям човек. И ми е трудно да се разбера с момче, примерно на моята възраст или малко по-голямо от мен. Имала съм приятел, който е бил с 4 години по-голям от мен и много добре сме се разбирали, но и той беше много по-така отраснал за годините си. Но винаги съм си харесвала просто по-големи мъже. Не знам защо. А не те ли ревнуват много мъжете? Защото ти си много хубаво момиче, много различна си. Ревнуват ме. Винаги, когато съм имала връзка, съм имала някакъв проблем, нали, сега къде ходиш, какво правиш, но винаги, когато имам връзка, аз почти не излизам, винаги съм си с партньора. Много рядко си позволявам да изляза, дори и с приятелки самичка. Просто, когато съм във връзка, съм домошарка и когато излизам, искам да съм си с човека. По-приятно ми е, когато сме заедно, отколкото, нали, понякога излизам и в женски компании, но аз много се привързвам и ми е много по-приятно да съм си с моя партньор. Скоро започва Евгена 3. Ти какво смяташ за новия кандидат? Новият кандидат, изглежда много симпатичен, просто аз си харесвам руси мъже. Аз винаги си харесвам такива черни, брадати. Много е далече от моя тип. Но изглежда симпатичен, нямам търпение да гледам, с удоволствие ще гледам, защото на мен първият Ерген изключително много ми хареса самото предаване. И ми беше много интересно да го гледам, докато пък нашият, понеже знам какво се случва и ми беше много безинтересно. И сега нямам търпение да почне следващия сезон, защото не знам какво се случва и искам да гледам. Ще е много яко. Знаеш ли за някои от участничките, които ще участват в новия Ерген? Гледах, бяха писали в един вестник, че Киара ще участва, певицата. Имаше някакво момиче, което беше пожарникарка, 2 сестри. Има красиви момичета тази година, определено. Вярно ли това, че Валерия още си е с Евгений? Да, вярно е. Между другото, преди една седмица прекарахме целия ден заедно с Валерия Евгений. Снимахме с нея нещо за моят YouTube канал. Даже Евгений се включи към нас. След това ходихме на обяд, след това... Те се обичат така, заедно? Да, ние много си се обичат. Те живеят заедно в Пловдив. Вечерта си говорихме преди да си легнем на телефона. Какво стана с онова другото момиче, Елена? Тя искаше нещо да се мести в Пловдив. Елена, мисля, че тя сега живее някъде в чужбина и тя си е намерила също приятел. Така. Всичките са се уредили. Добре, аз не очаквах това от Евгений, от Валерия. Защо? Нали там кучетата, не знам какво, нещо не се харесваха и как всичко е синхронизираха се неща. Направили си там синхрона, всичко е точно. Така че добре са. Много се радвам да го чуя. Така. Да. Очудвам се, защото нали, тази беше много настоятелна Елена. Да. Казах си, че може би ще се обърнат нещата навън, но явно любовта е победила. Да, любовта определено победи. Той си е избрал още от първи момент, в който я видя. Той си я набеляза с една чашка, така я пипна по носа. Без нищо да й каже, просто дойде. Първата вечер още. Той не си говори с нея първата вечер, но просто я видя къде седи, отиде при нея и така и докосна носа с чашката. И това си беше набелязване. Тебе, ако ти предложи да снимаш за порно списание, ще се снимаш ли? Какво ще че е порно списание? Като Playboy? Той да снимам гола? Така се води порно, да. Ако ти предложи да се снимаш за по-еротично списание, така да го нарека, ще се съгласиш ли? Ако фотосесията би изглеждала някакси
красива и да не е ефтино, може да се съглася, но не бих искала да ми се виждат, нали, някакви работи. Просто да е съвсем загатнато. Ако е загатнато, може да се съглася. Ако е нещо, което е прекалено, вече да си показваш всичко, определено не бих, защото смятам, че не трябва всичко да се показва. Не може абсолютно всичко да покажеш на света. Все пак трябва да има нещо интимно за теб и за твоя партньор. Идеалът за мъжът на Айлин. Идеалът за мъжът на Айлин. Те са толкова много неща и усещам, че с годините, колкото повече пораствам, още някакви неща се записват в да надграждаш. Да. Ами на първо място да е джентълмен, да бъде много грижовен, да бъде забавен, нали, да има чувство за хумор. Грижовността е едно от най-важните неща и просто като жената поиска нещо, да даваш от сърце, да даваш, да не се налага дори да поискаш, просто е така да ти се дава, като обичаш всичко даваш. Така че... Добре, ако няма мъжа в тебе какво да ти даде, ще го търпиш ли? Какво ще рече, като няма какво да ми даде? Например, само любов ти дава. Не може да ти даде материални неща. Ако от самото начало ми е казал, че може да ми даде само това и аз искам да съм с него, няма защо да изисквам нещо друго, при положение, че знам, че той няма. Но, примерно, ако той ми обещава някакви неща и ме залъгва или се опитва да ме пробва с нещо, това не е окей. Съответно, много бързо интересът ми към него ще отмине. Много зависи от самия мъж. Просто... От това как подходи към теб. Да, много зависи от подхода, точно така. Но много хора, примерно, ме питат, ти би ли била с мъж, който да няма абсолютно нищо. Не бих била с мъж, който да няма абсолютно нищо, защото смятам, че всеки един човек трябва да се развива, да работи, да гради, да иска нещо повече и повече да се случва в живота. И смятам, че това са успешните хора. Всеки един човек би искал, както и моят партньор би искал аз да се развивам и да бъда успешна в моето нещо, така бих искала и моят партньор да се развива. Съответно, да, естествено, че искам успял човек. Всеки иска да е успял човек. Да, браво, човек, който че си го признаваш, защото някои хора така... Да, но не, защото някои хора казват, ето тя е златотърсачка, тя само търси пари. Аз ако търсех само пари, щях да съм с всеки, който ми предлага това нещо. Те много хора предлагат пари, обаче не предлагат любов или ти не ги харесваш. Аз не мога да съм с човек, който не обичам или който не желая, защото съм прекалено емоционална и аз искам да съм влюбена. Ако за мен няма любов, аз няма как дори човека да ме пипне с пръст. Просто искам винаги да има някаква емоция, да има любов и това нещо, човека да е успешен и да има това като едно допълнително нещо, което прави живота ви по-хубав. И естествено, че всяка една хубава жена иска живота и да е хубав и да има възможност да прави абсолютно всичко, което живота предлага. Затова една жена иска да бъде с човек, който има. И това не е лошо, това не я прави златотърсачка. Златотърсачката е жена, която ще се хване с абсолютно всеки, без да има чувства, без да я интересува какво ще прави с този човек, само и само да е там, само и само да й се даде чантата, обувката, парите, нали, въобще няма нищо общо, нали, общо с това. Всеки казва, няма две хубав, нали, не може да имаш и любовта, и парите, и всичко. Аз мятам, че в този живот, ако вярваш, че може да имаш всичко, защо да не го имаш? Въпрос е да вярваш в себе си, да вярваш в това, че ще намериш и да изчакаш подходящия човек да дойде за теб и да не го търсиш постоянно. Виктор Стоянов или Евгений Генчев? Евгений Генчев. Рус или тъмен мъж? Тъмен. Красавицата извяра или спящата красавица? Красавицата извяра. Лесен мъж или сопнат? Сопнат. Богат и стар или млад и обикновен? Колко стар? Турция или България? Зависи. И двете места са много хубави. Секс на плажа или секс до камина? Секс до камина.
Това беше от нашия екип за тази седмица. Много пъстро и шарено предаване, каквото се надявам да е и настроението ви тази вечер. Приятна неделя от нас и не забравяйте да ни следите всеки ден, защото всичко актуално за деня е само в News 24/7. А ако ме харесвате и искате да ме подкрепите, последвайте сайта ни в Instagram, Facebook и TikTok. А също се абонирайте и за нашия YouTube канал. Линковете може да намерите в описанието. Муцка, това яки от какво е? От полиестер. Изроди! Кой знае колко полиестер са убили за това? Продавач към богата блондинка. Госпожице, купете си оригинален китайски порцелан. Благодаря, писнало ми от китайски кич. Какъв кич? Това е рядък артефакт. Първи век, династията Мин. Ето на, какъв букук трябва да е, че да виси толкова време в складовете. Блондинка в секс шоп. Искам този синия вибратор и ей, оня там в ъгъла червения. Този синият веднага ти го давам, но за пожарогасителят трябва да питам шеф. Обичаш на студенко. Обичам да те обичам топлят. много камината. Камината е спокойствието, уюта и си представи да си пред една килима. Представяш така да го освети и той да е един старец. Стигате, какъв старец. Направо, чакай, че си го представих. Малко нагоре, бе. Не трескай! Така. Сега. Извинявайте, колеги, обаче сте зверски шумни. Чук-чук. Не бе, още не се усеща. Да направи пак за далеч. Извинявам се, синички сте. Голяма работа. Ох, тук нещо ми влезне в окото, ми влезна. Нищо тук имам и не мога да разбера какво е това нещо, братче. Косъм ли е? Не, косъм някакъв. Перушина ли е те спера твоите? Мълчи. Имам лапсус. Да го кажа ли пак? Да го кажа ли пак? Малко сдъвчик светски, а? Още ли път го направя? Нека е перфектно, сега няма да се излагаме. С лапсуса да си стои. То го знаят кой без това е. Кой да се вижда? Дреми на голяма работа. Много беше тъпо.